3. Всеки фонтан си има име. Те бяха задръстени, бяха на поправка. Ето от тези часовници, които гледахме, които е поръчал кмета на Букурещ, 2000 бройки. По-малки такива имаше в Джурджу. А пуснати са тези шадравани. Анемични са за сега, да, защото това и вали и дъжд при това. Ето сградите отляво и отдясно, които са жилищни сгради, отдолу има на партерния етаж има магазини, търговски площи и така нататък. Целият този булевард се казва, румънците го наричат Шанзелизе, иначе той се казва булевард Униря. Униря значи обединение, така се казва и магазина, в който ще ходим, но всички го наричат Мола. Разберете и да ясно да стане как точно. 2 часа каза господин докторът, че ще бъде... Това е мнението на масата. Да, разбира се. 15 минути. Не, просто го обявихте като един говорител, така на аудит. След това пак ще отидем в Молът. Просто да купим тези неща. Ами от Сопот и веднага тези шадравани започнаха да работят. Се изхвърлят нагоре от радост. Ето това е ми за последно тази година. Да, имитирам доктора, така че... То минава през водош. Като българите. Само по-малко гарата, че съм Майчеш бюро, ако някой смята да си обменя пари, но вероятно имате от вашите. Не, вие как се радвате, като се дига? Ще бъде с мен наляво, така, за гречката и за кремовите джеровитал. За бабата да вземем един комплект. Не бе, не нощи, не интимен там. Еби сега. Ние идваме всеки ден тук. Моята къща е на къща. Вдясно, след това наляво по пешеходната и сте в Мола. А другата гашка се смени в обратната посока. 16 часа автобус замина. Къде ще бъде автобус?